Здравейте, потребители на VBOX. Аз съм създател на Bulletechn България. Аз съм собственика всъщност. Днес ще ви представя нашият нов вебсайт bulletechn.ale.bg. Ето го. Така. Това е началната страница. Тук в началото може да видите Bulletechn новините. Bulletechn търси хора за геймплей екипът. За повече информация пишете в формата за контакти, която се намира тук. Сега, това тук е Facebook страницата ни. Така на нашите видеоуроци. Така. Това тук е страницата с нашите видеоуроци. Не са кой знае колко. Ако ми е бавен интернета, но ще се справим. Това тук е геймплея, който може да очаквате от следващата седмица. Това са други уроци, както имаше в нашия стар сайт, т.е. текстови уроци, разни обяснения. Така. Тази страница тук показва това информация за нас. Знаете, че това е Bulletechn проект, който се стара да привлече повече хора към компютрите и да ги сближи с тях. Ние собствените на сайт се опитваме да научим нашите посетители на много неща, свързани с компютрите, които станаха една неразделна част от нашия екип. От нашия живот. Искам само да ви кажа, че ние от екипа не работим за пари, ние работим абсолютно безплатно и не регистрираме никаква печалба. Така, тук влизаме в страница за контакти, тук може да ни пишете, както виждате можете също да поръчате видеоурок. И това беше от мен и от екипа на Bulletechn, така че надяваме се нашите уроци да са ви харесали. Продължаваме да правим. Както ви казах, в другата седмица ще има и геймплей. Надявам се да ви харесва това, което вършим ние. Ние го вършим със сърце. Се надяваме наистина да ви хареса. До следващия път.